В сърцето на всяко домашно печиво е любовта и София Мел – брашно, на което можеш да разчиташ. Слушах много хаос музика. Това, което провокира този пост, е една снимка на Емили Ратайковски, а любовта тя е навсякъде. Здравейте, казвам се Поли Гергушева и съм водещ на късната емисия новини на BTV. Много дълго се чудих кои 5 снимки да избера от своя личен инстаграм, защото съм привърженик по-скоро на това да изживявам моментите, отколкото да си губя времето в снимането им. Ще започна с един от най-съкровените моменти в моя живот. Една фотосесия, която сама организирах. Фотосесията, свързана с моята бременност. Аз съм бременна в средата на 8-я месец. И действително, по време на снимките и фотографът, и неговата асистентка не можеха да повярват, че аз съм в средата на 8-я месец, защото действително не ми личеше. Цялото нещо с така изпъкването на коремчето се случи буквално в последния месец, в 9-ти месец. До последно чаках това да се случи, за да направим тази фотосесия, защото исках да имам корем. Исках да имам голям корем, но за съжаление, чакайки до средата на 8-я месец, казах, може би така ще си остана до финала. По-добре да я направя, защото не знам какво може да се случи. И наистина, връщайки се назад в този момент, въобще не съм имала никаква представа в какво се забърквам и какво наистина ми предстои. Следващата снимка, една от първите професионални фотосесии, които някога съм правила. Тук на тази снимка съм на 19 години и ще бъда участничка в конкурса Мис България. Тази снимка ми е така много, много мила, защото тук съм дете, тук нямам никаква представа за всичко това, което ми предстои. И така ме връща назад в едни луди години, както може да видите, и прическата ми е много различна. Тогава слушах много разнообразна музика, слушах много хаос музика, сменях прическата си почти така всеки месец. Всъщност искам да покажа и тази снимка. Това е първата ми снимка вече като водещ на BTV новините. Това е моята сбъдната мечта. Правя паралел между тези две снимки, за да видите разликата в изражението на лицето ми, детето, което се е превърнало в една млада жена. Следващата снимка, която бих искала да споделя, е едно пътуване мое и на моя мъж в Мароко. Много си бях мечтала да отида в пустиня, да яздя камила и да преживея едно такова приключение. Изключително щастлива съм, че намерих човека до себе си, който да бъде приключенец по душа, такава каквато съм и аз, да можем така заедно да опознаваме света и заедно да откриваме всичко, което ни заобикаля. Той е посетил над 70 държави по света. Моя списък е доста по-скромен. Аз съм била в малко над 25. Тук сме, мога да кажа, много влюбени. Знаете, в началото на една връзка винаги двамата са много влюбени. Така преживяват всичко изключително емоционално. Така че това са няколко снимки от Мароко, които остават в мисълта ми. Следващата снимка, която искам да покажа, е една снимка, която от Lady Zone и друг път са показвали. Това се случи, когато моя син беше на 4 месеца.
Вижда се, той е съвсем малко бебе. Това, което провокира този пост, е една снимка на световно известния модел Емили Ратайковски, която публикува своя снимка 14 дни след раждането на своето дете с плочки на корема, което не смятам за много адекватно в нашето ежедневие и изобщо в живота на една обикновена майка, защото не всеки може да изглежда по този начин след раждането. Разбира се, в нейния случай това е ген, но показвайки го в Инстаграм, сякаш това е норма. А това не е норма, това е изключение. Аз се опитах да покажа, че няма никакво значение как изглеждаш след раждането си. Важното е как се чувстваш. Колко са килограмите, колко са сантиметрите в областта на ханша, в областта на талията, няма абсолютно никакво значение. Рано или късно нещата си идват на мястото. Последната снимка, която искам да ви покажа и последния пост, който искам да ви покажа, всъщност е от подлезът, през който много често преминавам и до ден днешен, когато тръгвам за работа. Всъщност тогава, когато е направена тази снимка, беше периодът, в който бях бременна и преминавах през този подлез, когато отивах в посока Борисова градина, за да правя моите много дълги разходки. Докато бях бременна, се разхождах по 10-15 км всеки ден. Искам да ви прочета това, което съм написала в този ден. Въпреки горещото време всеки ден, беше лято, се старая да правя между 7 и 10 км пеша. Част от маршрута ми са софийските подлези, тези красоти, които са оцветили стените им. От години обичам това изкуство и го смятам за неизменна част от градската среда. А любовта, тя е навсякъде. В подлеза, в къщи, в ума, в сърцето и в мен също има една голяма любов. Тази любов вече е на 2 години. Правете любов, правете деца и бъдете щастливи. Пожелавам ви да бъдете и здрави! В сърцето на всяко домашно печиво е любовта и София Мел – брашно, на което можеш да разчиташ.